Германският канцлер Ангела Меркел е домакин на турския президент Реджеп Тайип Ердоган в Берлин и ще се опита да нормализира отношенията между Германия и Турция, обтегнати много в последните две години. Задачата се осложнява допълнително от планираните протести срещу визитата на Ердоган и вътрешните проблеми на самата Меркел, посочва Associated Press. Двамата се срещат ден след като Германия се наложи над Турция за домакинството на Европейското първенство по футбол през 2024 година. Надпреварата получи политически оттенък, когато Ердоган отправи обвинения за дискриминация във футбола. В материал, публикуван във вестник Frankfurter Allgemeine, Ердоган твърди, че желае да обърне страницата след дълъг период на напрежение, предизвикан от критиките на Берлин за репресии срещу опоненти на режима му след неуспешният опит за преврат от 2016 година. Държавното му посещение в Германия, посрещнато с военни почести, е първото на Ердоган, след като стана президент през 2014. Той идва в момент, когато турската икономика е в криза, а лирата загуби 20% от стойността си спрямо американския долар.